края, значи е било добро началото. Понякога и най-грозният е най-красив. Не заради външния си вид, а просто защото е щастлив. Знаеш ли каква е тайната, приятелю? А ти знаеш ли я, предателю? Магията е в това, че когато ме приеба, вместо да ти отмася, просто трябваше да ти простя. И така кармата гръб ми обръща и всичко обратно към тебе връща. Знаеш каква е разликата между нас? Че ти искаш да бъдеш, а аз съм си аз. Имам време единствено да ти се смея. Смея, докато обичам и ме обичат. Има смисъл да живея, да пея. Не е срамно да падаш, не е срамно да страдаш. Срамно е да се излагаш, като се изхождаш там, където храната слагаш. Без значение, денем или нощем, нон-стопа. На небето офиса е денонощен,